Харесваш кандидата още от първата минута. Може би не защото е добър, а защото отразява теб. Много кандидати, особено опитни, използват несъзнателни стратегии за одобрение. Като огледално поведение, повтарят думи, жестове, енергия или прекалено съгласие. Кимат, съгласяват се с всичко, което кажеш. Или използват комплименти, подчертават колко много ценят стила на работа, екипа, теб самия. Това не винаги е умишлена манипулация. Понякога е защитен механизъм. Харесай ме, за да оцелея. Но ако интервюиращият не внимава, може да приеме отразеното като автентично и да се подведе. Какво да правиш? Промени ритъма на интервюто. Задай неочакван въпрос или промени тона. Ето примерни въпроси. Кога не беше съгласен с мениджър? Как оценяваш нашия процес на подбор и какво би подобрил? Ако трябваше ти да наемеш някого за тази роля, какво би било най-важното, което да търсиш кандидата? Наблюдавай поведението при напрежение, провокация. Огледалното поведение се чупи там. Истинският кандидат не трябва да те отразява. Трябва да се покаже такъв, какъвто е. Бил ли си в ситуация, в която кандидатът прекалено се стараеше да ти се хареса? Как го разпозна и как реагира? Сподели в коментар. Последвай ме за още практически съвети за подбор и интервюиране. Без клишета и без губене на време.